И какво става, хора, аз съм Скрижов ГВ с бунти ми. Както виждате, днес започваме една поредица. Именно тази поредица ще играем Gangster Vegas машини. Предполагам, че повечето от вас знаят коя е играта Gangster Vegas. Обаче ние ще играем на новата Gangster Vegas. Демек им преди Gangster Vegas 4. Тя е най-новата версия. И да, ще правим поредица. Ще се опитаме да играем играта, минаваме мисиите, да я превъртиме, даже ще се опитаме. Купил си пистолет и кола. И да, това ще бъде първият епизод, поредица на играта. От сега казвам, че ще има. Добре. Купих си също и броня. И нека да отиваме към първата мисия. Рън. Добре. Той ли човек трябва? Трябва да го убием ли? Трябва да го убием, нямаш проблеми. Чакай. Скоро маняче. Сега ще ти пръсна главата. Аре бе! Сега обаче ни подгони полиция. Да предполагам, че не е добре. Трябва да идем там. Газ. Звука на играта нещо се е бъгнал. Runner on... What the fuck? Това не разбира. Чак, там показва някаква карта. Да, трябва тук да влезем. What the fuck, man? Що не разбирам? О, мага, добре. Къде трябва да хода? Трябва да натисна стрелката ли, бе, маниаче? Добре. Това ли мога визена ми пречи? Не знам, защо няма звук. Я да видим сега тук какви са тия схеми. Ние сме в някакъв стриптизър. Добре. Искам да играем. Той без това нищо не се чува. Защо няма звук? What the fuck, man? Тук във втория епизод ще видео на играта на стройките. Ще оправя звука. Сега просто не се занимава, така трябва да ходим и там толкова ми се бута, брат. Брат, аз се разберем с теб. Ако ще ми се буташ така, кажи да те почвам. Разбираш, защото не ми е приятно така ме бутат. Разбираш, Тебе говоря, Тебе говоря, бе. Ще пребия от бой, бе. Купарам. Мале, то направо го смазахме. Добре, отиваме към мисията. Така, добре. Гумете, мам. Ние без това не чуваме нищо. Така. Трябва да го гоним ли, бе? Тук, бе. Трябва да го фам. Какво сега става тук? Не трябва да го гоним, да го бием. Просто трябва да го последваме, окей. Добре, между другото искам да се извиня за предишното видео на Far Cry 4. Последните 15-10 минути от клипа се бъгнаха и даде на черен екран. Това искам да се извиня и обещавам, че няма се повтори. То там какво трябва да правим? Добре, разбрах. Добре, това сигурно, защото няма звук. Втория епизод, като има звук. Добре. Трябва да го гоним ли то? Добре. То сами води. Май трябва да го гоним. Обаче графиката на играта не е много хубава. Какво правим? Окей. Тук сега на къде сме? Малко само искам да падам. Трябва да скачиме горе ли, маняче? Нали сега бяхме горе? Добре, айде. Тук съм. Добре. Ма то е някакво супер елегантно, бе. Ела тук, бе.
Сега ще фанем буклук. Добре, аз не разбирам, ние тук тичаме като някакъв безоглавец. Не разбирам, то трябва да го фанем или какво трябва да го правим? Трябва да го пребием, да го причукам от бой сега. Ела ще пребия, бе! Ще убия, бе, момче! Ти знаеш, аз съм кикбоксер, бе! Иначе в Gangster Vegas 4 сме кикбоксер. Предполагам, че знаете, окей. Тия клипове сега не ме интересуват, защото още няма звук. Това е някаква мисия. Добре, дай ни 15. Така, добре. Това какво е? What the fuck? Това ни даде някакви пари, окей. Добре, сега трябва да идем до шопа. Защото с 50 000 предполагам, че може да си вземе доста неща. Как се засада обаче? Ото има остави, добре. Отиваме до шопа. Да си вземем някакви там, да си вземем някакви гащи. Това ме босна. Бати пера, да си вземем някакви гащи. Айде влизай в шопа, маняк. Така, добре. Какво може да си купиме? Бе, какво ни предлага шопчето? И това просто ни казва... Добре, все още нищо не знам за играта. Втори епизод ще сме подканали, схванали. Сега имаме някакво И, някакво Е и някакво В. При кое отиваме? Отиваме при В. Не, отиваме при което е по-близо. Аз тук си ставим една кола. Майто там е... Там е кефи. Стой. Стой да не изпуснем колички. Чакай. Дева. Ми се наложи това да вкраднем. Добре. Айде, дай му газ. Дай му газ на това нещо. Да, вътре е поблизо, значи отиваме при вътре. Ето го вътре. Слизай. Айде при вътре. Окей, трябва да се биеме с някой. Разбрах го по картинката отстрани. Добре. Сега ще се биеме с някой. Трябва да разбереме. Мали, това е на майка, сега взимам си това. Да, брат, какво си крижа да ми качвай се. Така, сега потегляме към мисията. Как се бусна. Ето, тук. Така, добре. Ще директно ни пуска да се бием, да. Елата, бе. Как се бием сега? Ясно. Махайте се. Добре, един го пребихме. Как да го почнем другия, бе? Брат, ти май не знаеш. Вижте какви кик движения правим. Кикбокс. Брат, изчискам него, бе. Точно не иска... тук, бе. Ти кой ще удръж, бе, брат? Сега ще те размажем от бой. Гледай, какво те правим? Направо те разсипах, брат, бе, засрамихте. Сега да то ще някакви, аз тук ми... се тръгвам. Чао. Чакай, добре, връщам се. Какво? Трябва за някакви секунди ли ги пребивам тия, бе? Така, добре. Няма да успеем. Не успяхме, добре. Ще пробваме пак. Добре, какво мудрате сега? Ларинг. Това да не е като дойде полицията после. Преби го и тоя. Сега е другите да дойдат. Добре. Сега право ги почваме. Айде. Добре, бегите, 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 бе. И вашия ред ще дойде сега.
Не е трябвало никакви секунди, аз просто сигурно съм направил нещо. Ела са ти, бе. Ти понеже много риташ. Ти мен ли ще риташ, бе? Мале колко малко ни е кръвта. Ние тук къде мога да нареженеме кръв. Това какво е? Трябва нека да я реженеме кръв, защото кръвта ни е изключително малко. Тук сега искам да си купим някакви бутилки. Добре. А това са някакви честа, окей. И какво? Челяхме микробус. Ние до сега бяхме с този микробус, бе, брат. Добре. Така, добре. Игричката е много яка. Много се кефи, че ще мога да я разцъкаме. Добре. Сега отиваме при Ито. Искам да взема някаква количка. Видя количките как се карат. Тук. Това беше такси. Такси не искам да карам. Искам да взема някаква кола, брат. Оп. То бат ме разгази. Оп, такси. Да вземем ли такси? Таксито пак е нещо. Ние го изгонихме от такси. Чакай, не сме. Добре, ще изчезваме. Искам малко да поканам с... Тия коли са някакви много бавни, бе, what the fuck. Ти бавните коли, човек. Тук ще си оставим да ни е удобно. Да ни е удобно като излизам от това. Айде. Трябва да сега правим нещо с коли. Start you engines. Това са ни дава някакво место цепена кола. Виж са тук какво е, ако направим това пътя ни очертавам ли да го нямат? Оп! Все още не съм схикнал. Коя GTI съм превъртял? Превъртял съм GTI 3. GTI San Andreas. GTI Vice City. И GTI 4 не съм го превъртял. Играх от братовчет ми, не от Марти, един друг братовчет. Ма не съм го превъртял, играл съм, ма не съм. Иначе съм превъртял Vice City, тройката, San Andreas и още някакви там. Или май само това бях, не знам. Окей, сега тук май се надбягваме с коли. Мале, има някакво место цепена кола, бе. Да, ще се надбягаме с коли. Тя не я кара, окей. Добре. Така. Мисля, че победата е задължителна. Айде, газ. Майко, какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Това е като GTI 5, не, сега едва ли ще мога да ги настигнем. Те са с някакви баси колите, сега едва ли ще мога да ги настигнем. Какви сте? Добре. Сега едва ли ще мога да ги настигнем. Правим го, бе. Даже ги надбяга. Какво става тук, бе? Точно е буска, бе. Тук колите като се блъснат и стават някакви схеми. Майко. Добре, помислих си, че мога да се блъскаме в това жълтото. Чакай, маняче. Първата позиция е моя. Разбираш ли? Аз ще съм на първото място. Майко, тук е за малко да правим... Не, изпуснах чекпоинта. Изпуснах чекпоинта. Пак. Рестартваме сега. Restart да. Исках да го прочита за всеки случай, защото си помислих, че рестартваме цялата игра. Аз съм цялата игра, не искам да рестартвам, брат. Тя означават, право ме издухаха. Сега кой настигна, ще го блъсна. Добре, тук пак ще го се преба. Като миналия път.
Тук са много коварни завоите са ги направили. Тук не знам дали задължително завършиме първи. Майко, какво е това? Дай. Настигаме ги. Кой чекпоинт изпуснах? Ето, май беше, не. След това. Другия. Какво става, машини? Ето го изпуснах. Да, ето тук красавец беше. Не, ето изпуснахме. Да, добре. Арса. Резко. Какво става? Газ. О, мерси. Не, газ. Дай. Те са две бикоки, окей. Махай се, брат, не ме бутай, бе. Толкова ме бута, бе. Какво ме бута това, бе? Това не е честно. Толкова ме бута са. Бас педала. Това не е честно, бате. Стига, че тук колите са и направи, бате, трудните завои се правят. Ме бута този нещастник. Аз тръгнах първо да го бутам, ама не го избутах. Исках да го избутам, а не го избутах. Пак се бори, че аз съм невинен. Така. Резко му дай, моето момче. Добре. Я се махай, бе, брат. Това е моята обиколка. Ходи се. Ман, найс. Дай. Бихме ги? Ес. Тия са някакви супер мацки, бе. Тук наблизо, ако имаше спалня, може да си направим ножички. Добре, изпълнихме този мисия. Така. Мисля, изпълним още една мисия и да слагаме като за край на епизода. Тайни 30 съпа, не знам какво означава. Тук виждам някакво мега сцепенията. Тук сейф има ли? Мисля, че профил 3%. Това какво значи? 3% сме превъртяли играта ли? Май това значи. Профил 3%. И то на друго 3% съмнявам да сложат. Така, добре, мисля, изпълним още една мисия да слагаме като край на епизода. Имаме някакво къс сега. А това май она жената, където я победихме. Я да пробваме сега тази количка. Значи да, минаваме сега тази мисия. И слагаме за край на епизода. Ние му стреляме докато караме. Те да го направим някакво супер сцепеното. Имаш един коментар, където пише: дете, Веселин прави по-хубави клипове от тебе. Брат, като той прави по-хубави клипове от мене, хой си ги гледай тех, сега какво коментираш, хой си, бе. И кой е това Веселин? What the fuck, man? Мисъл, аз познавам 4 с името Веско, ти ми викаш, Веселин правих по-хубави. Поне ми кажеш, какви... Кой е това Веселин, бе? Много си залухав, бе, брат. Сега не че ти казвам нещо, също да казвам ти нещо, защото не ме е страх от тебе. И пука на колкото е години да си. Аз съм на 12. Така сега тук ще се стреляме. Аз съм на 12 и ако искаш може си на 100 години. Мен това не ме интересува. Не ме е страх. Сега ще караме някаква мега сцепена кола ли? Само ще сходим с... вижте такова, каква е. В Gangster Vegas се са погрежили много за бързината на колите. Паче, това наистина много яка игра. Хубавото е, че не ми лагва даже когато снимам клип. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Тук е забивката 2017. От една страна искам, от една страна не искам да превъртявам Gangster Vegas, защото не са много интересна игра. Но все пак това... Още по-гадно ми е, че това е последната версия. И че по-ново няма, то ще свърча от пътя, бе. Но аз като превърти тази ще играя по-старите версии.
Сега да видим тук какви са схемите. Направо почваме. Да, тук направо ни пуска. Значи сега тук се криеме и какво? Той няма никой. А мерник е... да, то автоматично ни дава мерник. Добре, трябва да внимавай сега с кръвта. Толкова ми се приближава, бе. Трябва да внимавай сега с кръвта да не ни убият, че се пак не сме безсмъртни. Това ли бях всичките? Оттам виждам един къде след от кота ела тук, бе. Добре, бихме ги. Това беше супер найс. Само трябва да гоним... не. Добре. Клякай тук моето момче. Сега ги пръскаме. Добре. Те би обработваме. Добре. Сега идват още. Добре. Мале. Там ми се мисли, че е някаква скандала. Добре, толкова ми се крие там. То ми пъква тук някой се крие. Брат, разбери, че ще умираш, колкото и да ми се криеш. Откъде идват тия, бе? То сме мъж едно момиче, някакви 5 милиона хора, бе. Аз мога да е там. Аз е там учим. Маняк, чай само да направим трансфера на скриваещето 2017. Покажи се, бе. Щастник. Kill gangsters. Ние сме били гангстер. Бе, то ще не се крива. Добре. Добре, минахме мисълта, мисля. Да, минахме мисията машини. Това ще би всичко за този епизод. Ако ви е харесал клипа, му харесате. Оставете един коментар, да кажете дали искате да продължа поредицата. И да, това е всичко от мен от този клип. Ако ви е харесал, му харесате. Ако не ви е харесал, може да не го харесате. Нещо лагна. Окей. И да, това е всичко от мен от този клип и ще се видим следващия път. Бай-бай.